Една изключително интересна тема. Как да се справя с глада преди лягане, без да се обвинявам. Първо, това е един много хубав сигнал, който Вселената ти дава, че е време да промениш нещо и че е време да се обърнеш навътре в себе си. Когато прекаляваш вечерта, това означава, че нещо се случва през деня постоянно. Това може да е прекален контрол, прекалено голям стрес. Просто вечерта ти се опитваш да компенсираш с нещо. Ти нямаш проблем с емоционалния глад, нямаш проблем с храната, просто изяждаш нещо, което не си признаваш със себе си. На първо място, какво е нужно да направиш? Приеми, окей, аз преяждам, не мога да спра да ям вечерта и това е абсолютно окей. Обаче време е да зададеш правилния въпрос. Какво наистина иска да ми каже това? Какво крие от себе си? Какво е нужно аз да осветя вътре в себе си, за да видя, да си го призная и да си го кажа? Грешката, която повечето хора правят казват си. Ами такава съм, не мога да спра.